С кърлежите как се оправяте? Страхувате ли се за детето? И да се страхувам, няма смисъл от страхове. Точно взехме изследванията и сме заразени. Заразени сте? Да. Аз съм заразена. Тя е заразена. Е, днеска ги взехме. Къде са дошли кърлежите? От тук? Къде? Не. Не, кърлежите дойдоха от парка Гео Милев или май от котката ми, там някъде. Ага. Или от котката, или от парка. Колко на брой извадих? Един. Един само, но много мъничък. Заразен и след един месец ще трябва да ходя в... Да ми изследват. Мислите ли, че държавата взе адекватни мерки с правилно? Взема, като слушам доста информация, получавам и по телевизия, предупреждават, навсякъде има надписи. Мисля, че правилно действат. Децата са напръскани, преглеждат се всяка вечер от родителите. Ходиме само там, където е окосено и където знаем, че е обработено. Не ходим във високите треви. А пръскате ли против паразити и кърлежи детето? Не. Просто го преглеждаме вечер, да. Как се справяте с проблемите с кърлежите? Очакваме да не ни захапат. До сега не сме имали проблем, слава Богу. Гледаме децата да не са в тревата. Четох и, че са предприели мерки, нали, да ги обезпаразитят отново тревните площи. Не знам дали се е случило. И така да бягаме от тревата. Друго... Преглеждате ли ги след всяка разходка вечер? Ами, честно казано, не. Аз имам и голямо дете и с двете деца, нали, не стигам до това да ги преглеждам. По-скоро гледам да избягваме тревните площи. Избягваме ги. Дечицата бях хванали веднъж два пъти, но специално тук в парка не ни се е случило. Това лято още не сме имали. По принцип, нали, за нея ли ме питате за ма? Не, не сме имали, слава Богу, никога проблем. За да кажа реално как. Много е неприятно, като се случи, знам от мои познати. А вие като мерки обезпаразитявате ли я, преглеждате? Разбира се, редовно, да, преглеждам, но не я пускам да ходи боса в тревата, избягваме така, на боси, по боси крака.